Здравейте, мили мои! Днес ще направим един разклад на тема какво е било, какво е и какво ще бъде в неговия, нейният и във вашият живот. Така, значи тази колода ще бъде за неговия, нейния живот, тази колода ще бъде за вашият живот. Не забравяйте, че това са общи четения, няма да резонират за всички. За лични разклади пишете ми налично в месенджер Кейт Балуна български или ми пишете налично в TikTok, за да ви дам телефон да ми пишете в Viber. Моите разклади, както и восоколението ми, са винаги и само единствено с дарение. Ще ви дам банкова сметка сами да определите колко имате на сърце да преведете за стореното ви добро, за да си го заплатите. Така, след като направите снимка на транзакцията и ми я изпратите, ще ви запиша удобен за мен и за вас час. Моите разклади винаги стават на живо във видеоразговори в Messenger или в Viber. И заради зачестилите мои фалшиви профили, отново напомням, никога на никого не пиша първа. И сега да видим какво е било, какво е и какво ще бъде в неговия, нейния живот. Какво е било, какво е и какво ще бъде в неговия, нейния живот. Сега да погледнем във вашия. Какво е било, какво е и какво ще бъде във вашия живот. Какво е било, какво е и какво ще бъде във вашия живот. Така, мили мои, какво е било в неговият живот или нейния? Мъжете да се обръщат за тях. Значи, било е щастие, късмет, любов, изобилие. Само, че по някакъв начин нещо бързо се е променило и човекът е тръгнал в друга посока. Какво е? В момента този човек, който е предал любимия мъж или любимата жена, е в други отношения. Но тези други отношения, мили мои, в тях няма любов. В тях има секс, има страст, има нещо, примерно изгода и така нататък, но няма любов. Жената, с която е отишъл вашия човек, новата жена, тя е много режеща, много твърда, тя иска само своето да постига. Ако мъж гледа, жената, която е отишла при другия мъж, той е очаквал тя да бъде по-мила, по-нежна, тя е много режеща с него и той по същия начин се отнася. Това, мили мои, е по справедливост. Какво ще бъде? Значи, този човек, който ви е предал, в един момент си е мислил, че всичко, което желая, ще му се сбъдне и без вас. Мислил си е, че без вас ще има и стабилност, и пари, и любов, и много жени или много мъже, всичко ще му е наред. Обаче, мили мои, значи висшата справедливост си знае работата. Очакват го само болка и страдание. Я да видим още какъв ще бумеранга. Значи при него завършва цикълът, който е приключил с вашите отношения. Цикълът на любов, на щастие, на късмет с вас е приключил. От тук нататък, ето, този човек го чакат само безизходица,
кръстопътища непрекъснато, илюзии, вкарване във филми, избори, интриги, клюки, раздели, отпътувания. Този човек просто го постига бумеранга и този човек, ето е и кармата при него, той ще си понесе последствията от изборите. Винаги казвам, мили мои, когато нараниш добър човек, който те обича с цялата си душа, който се е грижил за тебе, който е правил всичко, за да бъдете добре, за да бъдете щастливи, и го нараните, и го предадете, Вселената празно дисбаланс не търпи. Тя винаги обръща нещата по справедливост. И тогава този човек си понася всичко с лихвите. Ама не забравяйте, мили мои, че лихвите са като в бързия кредит. 200% и нагоре. Така че бумеранга в този човек, без значение дали е мъж и жена, който ви е предал, се завръща с пълна сила. Сега да погледнем какво е било във вашия живот. Във вашия живот вие сте си мислили, че най-сетне сте намерили човека, който е вашата сродна душа, с който ще имате семейство, ще имате дом, ще имате пълнота, ще имате щастие. Но се оказало, че това е един лъжец, един измамник, един човек, който ви е съсипал. Вие сте си тръгнали от тези отношения, разбити, сломени, с разбито сърце. Но в момента вие вече, мили мои, се събирате. Вече във вашия живот има пълнота. Вече има щастие. Вие сте отрязали всичко, което ви е пречило. Преодоляли сте тая болка, преодоляли сте тези страдания. Вселената ви е помогнала и вие отново сте се стабилизирали. Дали сте мъж или жена, няма никакво значение. Вие отново сте се събрали. Вие отново имате финансов просперитет. Отново сърцето ви е пълно с любов. Отново идва пълнота и щастие към вас. Какво ще бъде? Не съжалявайте по никакъв начин за тази стара приключила връзка, мили мои. Защото Вселената по справедливост ви праща всичко, което сте загубили и умножено по 200 и при вас. Т.е. праща ви загубена любов, праща ви истинска, силна, прекрасна, страстна, стабилна любов. Праща ви всички възможности, всички ресурси, които са ви необходими да изградите този прекрасен живот, който ви е нужен. Праща ви баланс, щастие, равновесие. Я да погледнем още какво ще ви даде като реванш Вселената за това. Ще ви направи една стабилна, една прекрасна дама или един стабилен, прекрасен мъж, който има финанси, който има стабилност, който има любов, който всичко, което си пожелая, му се сбъдва или се сбъдва с лекота. Защото когато са ви наранили несправедливо, когато са ви разбили сърцето, без да сте го заслужавали, тогава Вселената, мили мои, ви праща от всичко най-добро по много и по много. Към вас идва прекрасен човек. Ако сте мъж, при вас идва прекрасна жена, която ще ви обича, която ще ви подкрепя, която ще ви уважава, която ще бъде вашата любима жена. Ако сте жена, която гледате, при вас идва мъж, който ще ви носи на ръце буквално, който ще ви обича, който ще ви уважава. Това е мъжа, който с цял живот сте си мечтали. И най-сетне вие го получавате като награда от висшите сили за всички болки и страдания, които сте изтърпяли. Вие ще берете плодовете на своя труд. Така че, мили мои, обичам ви.